Здравейте, хора! Напоследък получавам все повече запитвания от вас за PC с бюджет 1000 лева. Включително разисквахме тази тема в последните въпроси и отговори миналата седмица. Днес ще се опитам да помогна на тези от вас, които се стремят да придобият геймърска машина на тънка ценичка. За тази цел ще ми помогнат моите партньори от Ion Computers, които както винаги подкрепят канала ми. Може да ползвате код за отстъпка AndroVlog за целия сайт на Ion Computers. Както отговорих на въпроса миналата седмица, препоръчвам при бюджет от около 1000 лева да се насочим към конфигурация с добро вградено видео, която има добри перспективи за бъдещ апгрейд чрез добавяне на външна видеокарта. Днес ще демонстрираме точно това. За целта ще използваме същия процесор, с който преди около година направих ултрабюджетното PC за 2021 година. Това е добре познатият Ryzen 5 5600G. Затова днешната конфигурация е нещо като ултрабюджетно PC Reborn. Нека така го кръстим. Ключова за днешната конфигурация с цел да постигнем едновременно ценова ефективност и геймърска естетика е нашата кутия. Тя идва от нов, непознат до момента за България бранд First Player, който аз лично мисля да държа под око, защото е доста обещаващ. Разгледайте сайта на новия бранд First Player. Има някои хардуерни предложения, като кутии за компютри, захранвания, охлаждания, също периферия, геймърски столове и така нататък. Ще се радвам в бъдеще да имам възможността да пробвам още от тези продукти, които ще дойдат в България евентуално. Самата кутия, която сме избрали днес, е, както казах, ключова поради две причини. Първо, нейната компактност и ниска цена ще ни помогнат с тънкия бюджет, с който разполагаме. Тя идва с 4 вградени светещи вентилатори, с които си решаваме проблема с охлаждането без допълнителна инвестиция. Втората ключова причина е, че кутията идва с захранване. Така за 150 лева имаме два основни компонента за цената на един. Захранването от 500 вата ще бъде напълно достатъчно, включително и за да захраним някои от по-бюджетните видеокарти в бъдеще. Страничният прозрачен капак е от плексиглас. Това е единственото нещо, за което трябва да внимавате, защото плексигласовите капаци се надраскват по-лесно в сравнение с стъклените, но иначе визуално те не се различават от тях. Кутията има добра вентилация с предна решетка, пропускаща въздух и допълнителна странична решетка. Панелът с бутоните, буксите и портовете е отпред, не отгоре. Като цяло кутията е относително малка, така че ако разполагате с ограничено пространство на бюрото си, тя е подходяща за вас. Ето и останалите компоненти, които ще завършат нашето ултрабюджетно PC. Без захранване и видеокарта, купчината части изглежда доста мъничка. Освен процесора, който вече споменахме, имаме дъно на ASRock с чипсет B450. Имаме 512 гигабайтово SSD на Lexar с 3300 мегабайта за секунда скорост на четене. 2 по 8, общо 16 гигабайта оперативна памет на Kingston Fury с RGB подсветка и 3200 мегахерца тактова частота. Общо взето това е целият хардуер, който ни остава да инсталираме, освен ако не решим да добавим и ето това. Външна видеокарта GTX 1660 Ti. Днес няма да разглеждаме видеокартата, но тя е пример за това как много лесно може да апгрейднем това PC от бюджетен клас геймърско PC с вградена графика към вече доста по-сериозна машина, отиваща към среден клас. Следващата седмица ще направя тест за това как се представя PC-то в оригиналния му вид с вградена графика и също така ще тестим и варианта с видеокартата GTX 1660 Ti. Да видим сега как подходихме с глобяването на конфигурацията. Нашето дънце е доста добро. То всъщност е сравнително висок клас, но към момента идва на по-ниска цена, защото е с B450 чипсет, който е едно поколение по-старичък, но идеално ще ни свърши работа, защото след BIOS апдейт тези дена всъщност си поддържат петото поколение Ryzen процесори. И така, поставям нашия процесор Ryzen 5 5600G в AM4 сокета. Инсталирах двете плочки по 8 гигабайта на Fury в слотовете A2 и B2, както пишеше в инструкциите. Разимтих и премахнах двете пластмасови планки, защото те се използват за друг тип охлаждане от това, което ще сложим днес. След това монтирах боксовото охлаждане, идващо
с процесора и с предварително нанесена термопаста. Другата седмица, когато тествам PC-то, ще ви информирам как охлаждането се справи с температурните предизвикателства при върхови натоварвания. Включвам охлаждането в съответния пин на дъното, нищо ново тук. Поставям нашето 512 гигабайтово NVMe SSD на Lexar. Завинтвам видчето, за да го прикрепя към M.2 слота. Практически това е целият ни компютър, хора. Остава да го монтирам в кутията и да свържа кабелите. Поставям задната пластина на дъното. Както виждате, дизайна на задната част на кутията е малко по-странен заради горния монтаж на захранването, а задния вентилатор се пада горе-долу по средата. Това наложи да го демонтирам, иначе не можех да сложа пластината. Не, кой знае какво неудобство, монтирах си пластината и след това върнах вентилатора на мястото му. Поставих нашето дъно, което общо дето изпълни цялото пространство отгоре до долу. Както казах, кутията е компактна, свързах кабелите на кутията и на захранването и бяхме готови за тестов бут. Интересно да се отбележи, че комплекта вентилатори са първите, които аз лично виждам, които захранваха едновременно моторите и подсветката си от пиновете на дъното. Нямаше допълнителни молекси за захранване на LED диодите, нямаше контролер за смяна на режима на светене, само свързваме кабелите в дъното и това е. Нашето PC е готово за геймърски приключения. Изглежда страхотно и идва на една много щадяща джоба цена, което е от значение за голяма част от геймърите. Но нека не забравяме и това. Видеокартата GTX 1660 Ti. Сега ще ви покажа колко лесно е да апгрейднем нашето PC с вградено видео и да го превърнем в вече сериозна геймърска машина. Отвинтам ето тази пластинка, която дава достъп до задните слотове на кутията. Предварително поставям картата, за да съм сигурен кой слот трябва да се освободи. Имайки предвид, че тук пластинките са от чупещия вид, трябва да сме сигурни коя да счупиме. Махам пластинката и монтирам видеокартата. Включвам захранващия кабел с 8 пинов конектор и сме готови. Системните изисквания на картата GTX 1660 Ti са 450 W захранване. Ние разполагаме с 500, така че теоретично би трябвало да сме окей, но това ще се потвърди със сигурност при тестовете на PC-то следващата седмица. Не пропускайте следващия клип, когато ще тествам тази конфигурация, както във вида и с вграденото видео, така и с допълнителна видеокарта GTX 1660 Ti. Нека още веднъж благодарим на партньорите ми от Yon Computers, които както винаги предоставиха целият хардуер за днешното видео. Аз с вас ще се видим отново скоро. Чао, чао!